И така, нека по-позитивно да звучи. Много специално от Мария, като поздравява своя съпруг. Най-якият, най-силният, с най-голямото сърце. За най-добрия татко, за най-добрия съпруг. За Велчо специално, нека да е жив и здрав. От мене, Сурайката Плевен също. Здраве! За Велчо чувам да говорите, бил е тарикат, но забравяте. Всичко е постигнал, сам съм се издигнал, до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Велчо ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Велчо обича си живота, добре се чувства всеки ден. На приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от нищо няма нужда в този свят. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. За Велчо чувам да говорите, бил е тарикат, но забравяте. Всичко е постигнал, сам се е издигнал, до върха и му завиждате. Жена му е до него винаги, децата му са умни и добри. Велчо ви показа, на всички ви доказа, че пари отиват при пари. Той обича си живота, добре се чувства всеки ден. На приятелите стари пожелава добър ден. Пари си има, коли си има, от нищо няма нужда в този свят. Имам жена, къща, палат и най-красивите деца.